Здравейте. Какво му е на кученцето? Странна херня. Ще му направим един клип за Фейсбук, става ли? Така да го популяризираме. Какво пише тук? Те му направиха. Ето, малко от мене. Едно се оправи. На колко години? На 9 годинки. Днес му направихме изследвания. Ясно. Мъжко ли е, женско ли? Моля? Мъжко, женско? Момичен? Момиченце. Дано да доживее, дано да го оправите. Но няма да си я направиха операцията. И... Добре, Днес добре. ми направиха изследвания всичко и утре трябва да ги вземем. Нещо черният дроб не е добре. Затова съм отдувал. Случва се на тези години вече. Ние от самата опойка, където са и били Ага. операцията и по-силна е била опойчицата, може би, и Да. заради това е станало така. Ми казаха. Се надува заради това. Добре, добре.